Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Кулинарно междучасие, съвместна продукция на телевизия Плевен Спринт и професионалната гимназия по ресторантьорство, търговия и обслужване. Има много празници в народния ни календар, но един от тях е особено характерен за Плевенския край, а именно Трифон Зарезан. Празнува се от лозари, също така от градинари и кръчмари. По традиция на този ден стопанинът на къщата отива на лозята, зарязва 3 лозови пръчки от 3 различни корена и ги сплита на венец, който поставя на калпака си, а отрязаните корени полива с вино от бъклицата. Традиционна храна за този празник е пълнено пиле, прясна пита и тутмани, които се поставят в нова вълнена торба. Аз се казвам Стефан и днес ще ви предложа една рецепта специално за празника, именно пълнено пиле с булгур и кисело зеле. Нужни са ни едно по-голямо пиле, лук, булгур, подправки като черен, червен пипер, джоджен и мазнина. Зелето се нарязва на не много големи ивици. Булгурът е счукано или едро смляно жито, богато на много витамини, фосфор, фибри и заедно с вкусовите му качества това го прави много здравословна храна. Сега ще поставим лука да се запържи. Първо поставяме тигана, сипваме малко мазнина. Оставяме да се загрее малко и предварително може да си задушиме зеле, което ще служи за канапе в гювеча. Към зелето може да прибавим малко зелев сок. Прибавяме малко червен пипер за цвят. Мисля, че мазнината ни е готова. Сега може да прибавим лука да се запържва. Много трябва да внимаваме лукът да не загори, защото може да обърка вкусовите качества на ястието. Мисля, че зелето ни е готово, може да го премахнем от котлона. След като позапържим лука, прибавяме малко кисело зеле да се запържи. При запържването на лука с зелето може да добавим малко зелев сок, за да може да се задуши. След като позапържим зелето, може да прибавим булгурът, който е предварително накиснат и отцеден. Също така ще прибавим и подправките. Много трябва да се внимава с солта, защото зелето е солено. Мисля, че плънката ни вече е готова. Сега може да напълним пилето.
Взимаме по малко от плънката. Обираме хубаво от всички страни на тигана. Пилето ни вече е напълнено. Сега поставяме част от задушеното зеле в гювеча. В средата на гювеча поставяме пилето. Уръсваме с малко подправки. Поливаме с малко зелев сок и мазнина. Така вече сме готови да печеме. Слагаме гювеча в предварително загрята фурна до 220 градуса. След 40 минути намаляваме до 170 градуса, като внимаваме да не се спука гювеча от високата температура. И след като сме намалили до 170 градуса, печем до кулинарна готовност за около час и половина-два. Сега може да си запишете нужните продукти. Пълнено пиле с булгур и кисело зеле. Необходими продукти: едно цяло пиле, една неголяма глава лук, половинка кисело зеле, 100 грама булгур, 150-200 грама олио, 2 чайни лъжици червен пипер, 1 чайна лъжица черен пипер, 1 чайна лъжица стрит джоджен и сол на вкус. Погледнете нашето пиле с булгур. Изглежда добре, нали? И по традиция към тази национална рецепта ще предложим по чаш червено домашно вино. Да ви е сладко! Това беше всичко за днес. Бъдете с нас следващия път. Благодаря ви, че бяхме заедно.